Da. Здравейте, тук ли се подвеждате от здравата? Да, седе. Синявайте, тук ли е за интервюто? Да, спирайте, спирайте, седнете тук. Това може даже тук специално за вас приготвено. Спирайте се. Благодаря много. Здравейте на двамата. С моя колега тук ще изберем кой е най-подходящият от вас двамата за нашата позиция. Затова аз ще прегледам вашия предишен опит, а колегата ще провери социалните ви умения. Носите ли си CV-та, препоръки? Разбира се, правите, това е моите CV, заедно с препоръките и образованието ми. Така. Вашето CV? Ох, тук някъде беше, само секунда. Основно образование, специални умения, може да пеете под душа. Работили сте като сервитерка една седмица? Ох, ами да! Много ми бяха гадни смените и не можех да ходя на солариум. Разбирам. И към вашето седи. Така, завършили сте в Англия, това е чудесно. Имате препоръки от доста сериозни фирми между другото. Също е чудесно. 11 години опит в нашата сфера. Аз ще само 27 години. Чудесно. Добре. Сега остава само колегата да провери вашите социални умения и ще изберем нашия кандидат. Да, само така да довърши едно имейлче. Само да напиши имейлчето. Някой има много работа. Така, готов съм с имейла, така че ако може да ми дадете вашите инстаграми да ви проверя в социалните мрежи. Инстаграм? Да! Инстаграм? Моя стаматова Лидия. Ами аз... Млака беше. Така, стаматова Лидия. 20 000 последователи. Супер, добре, така снимчици. Браво, браво. Вашия инстаграм намерихте ли го? Да, Филяка. Така, вашия инстаграм Филяка. 20 последователи. Само да обсъдим с колегата и ще стане ясно. Обсъдихме го с колегата и мисля, че взехме добро решение. Абсолютно. И нашия човек е... Лидия! Yes! Лидия! Какво? Ама, момент, аз имам, първо, завършил съм в чужбина. Имам повече опит от нея, 11 години. А 20 000 последователя имаш ли? Ама, момент, това е нередно, аз ще се оплача. На кой? На 20 последователя? Здравейте хора, надявам се скешът да ви е харесал. Тук съм за да направя едно много важно съобщение. Не пропускайте премиерата на българският филм Смартфонът беглец по кината от 8 февруари. Тук може да видите трейлърът на филма, който е екшен, комедия, приключенски, за всеки по нещо. Повече информация за него може да откриете в описанието под клипа. А вие, не забравяйте да се абонирате за канала ни и да харесате видеото. Пък може и да го споделите. Благодаря ви, че гледахте.